добре дошли в поредния епизод на Welcome to Bulgaria. Заедно с креативната ми половинка Боби ще се впуснем в дебрите на нашата мила родина България. Днес сме на Роженския събор, който се провежда от 1879 година. Съответно, днес честваме 125-та годишна от провеждането му. Какво ще питаме хората? Останете с Welcome to Bulgaria и ще разберете. Даваме газ към интервютата. Седна тук. Много благодаря. Малко ми е неестествено, аз не съм се облякла подходящо, макар че пак имам. Това ми е между другото логото на новото предаване, което ми се казва с ето колегата Боби. Правим Welcome to Bulgaria. Искаме така да покажем българските традиции, защото това нещо малко липсва от българския ютуб. Добре дошли първо на Роженския събор. Имам въпрос относно трибаграника, който е на 111 метра. За или против, понеже имаше толкова много дебати. Бяха безмислени, абсолютно за. Ние сме българи. Никой да не го забрави. А според вас, защо толкова много хора бяха против? Каква е драмата? Не знам. Това не са българи. Може би. Още един въпрос. Според вас, традициите или софрата сплотяват повече българите? Традициите. Ние сме българи, щом сме тук. Утре предполагам, че въобще няма да има място. Всички ще дойдат, което ще бъде страхотно. Музиката, оформлението, постарали се разкошно. Поне от Турция да го видят. От Гърция, поне... Дали ще го видят от Турция или от Гърция? Би трябвало. Така че, защо? Какво имат против това 111? Това прави ли ни повече българи или по-скоро е пореден символ на патриотизъм, който е преекспониран? Не е преекспониран. Не. В никакъв случай в тези времена, когато ни задушават от всички посочки, това е просто, какво да ви кажа, за мен е гордост и чест. За или против? Така. Аз вчера ги питах това, а днес вече сме на друга тема. Наистина въпросът е спорен. Лично моето мнение е, че тук емоцията е достатъчна, дори и без да го има това знаме на този пилон. Тоест не ни трябва един пилон, за да бъдем повече патриоти, така ли да разбирам? Всеки един от нас, ако се чувства патриот, ако го носи чувството в себе си, то не е нужно да го демонстрираме по този начин. Може да има едно малко къщи от българското знаме вкъщи и с повод или без повод, на празник или без празник, също да го погледне, да се преклони или пък когато наистина има смисъл да го покаже. Ние сме за. Защо? Защото трябва да се развява българско, да се покаже. Не можем да се кланем на чужди знамена, а само на нашето. Евро или лева? Лева. Да си останем всичко българско и родно любят, аче и милее. Последен въпрос. Кое сплотява най-много българина? Софрата или патриотизма? Софрата. Ако трябва да съдя тук от днешната обстановка, може би нещата са 50 на 50. Виждаме много хора и тези, с които аз си говорих в момента, които казват, че се връщат заради фолклора, заради това, че ще чуят музика, че ще се видят с свои съмишленици, но със сигурност има и други такива, които са дошли просто да хапнат и да се забавляват по различен начин. То съвкупно може би е... Да, 50 на 50. Добре, а знаеш ли защо е почнал да се провежда Роженския събор? Преди 125 години. Ето, такива хора обичам подготвени. Колежката си е свършила работа. Вие за или против сте? Честно казано, мисля, че е добра идея. Добра идея, защо? Защото показваме, че обичаме България по този начин. Защото много от хората казаха, какви са тия цименти, къде ще се изливат тук на Роженските ливади. Всеки има право на мнение да го изкаже, но лично аз мисля, че е добра идея. Кое сплотява българите повече, софрата или патриотизма, според вас? По-скоро бих казала, особено за нас, които сме извън България, традициите. Софрата. Софрата, нали? Да. Пиенето най-вече. Кое ти е най-любимото така хапване? На съборите. Най-вече обичам да храня хората. За мен са традициите, макар че последните години доста се... на първо място минава малко софрата, но аз съм... Май си се разменят от време на време, има така лек бартер. Що така страшно изглеждам на хората? Не сити микрофона и камерата са. Микрофона и камерата, не от мене. Аз се бях притеснила между другото. Не сити. Ето го пилона, кажи за или против си? Абсолютно за. Защо? Защото това показва кои сме, показва нашето родолюбство, нашата гордост, нашата чест и историята не трябва да се забравя. Софрата или традициите?
То едното и другото вървят за ръка за ръка. Значи едното не може без другото и другото не може. Абсолютно. Като кокошката и яйцето. Ние сме най-горди с нашето гостоприемство. То не става. Наистина, между другото, българите сме толкова гостоприемни. Аз последния път бях останала гладна. Един човек ми даде кебабче, друг човек ми даде пържени картофи. Все от някъде нещо ще дадат за хапане. Така е. Гладен и жаден няма да остане. Аз в момента съм супер гладна, така че натам се насочвам. Айде да ходим да хапваме тогава. Здравейте! Може ли да питам само нещо? Бързо да питам. Така, за или против този пилон 101? Дължително за пилона. А защо имаше толкова големи дебати? Трябва ли или пилон всъщност за да се чувстваме патриоти? Значи това знаме и този пилон показва, че ние трябва да сме патриоти, ние сме българи при всичко. Това е най-важното. А традициите или софрата сплотяват повече българите? Традициите, определено. Софрата не е фактор. Не е фактор. Но, До някъде май малко. но традициите преди всичко традициите. Ако има софра е просто бонус. Да, може така да се каже. Добре дошъл на Рожен, за първи път ли си тук? Не, за втори път. За втори път, браво! Това откъде снабди с него? Аз си търсих, но сега не успях да си намеря. От няколко магазина от София различни. Кажи ми според тебе, кое сплотява повече българския народ? Традициите или софрата? Софрата със сигурност. Стига де, сега само софрата ли е? Не ли и традициите и софрата? Традицията. Според мен традицията повелява да има софра. Абсолютно, то си е част. Значи това се казва Силвестър Чу и в момента искам да кажа, че го подготвям за предаването България търси талант, да покажем как не слуша. Ето сега. Искам да кажа, че това съм много... Аз така не съм се силувала с гаджетата. Искам да кажа, че в момента това животинче е опитомено и Страхотен е. мога да направя всяко едно нещо. Страхотен е. Може ли да го покажа? Да. Всъщност, добре, ти спиш ли си с него или... Рядко, но повечето е така си го държа на мен. Искам да попитам за или против знамето, което е издигнато на 111 метра, понеже имаше множество дебати, кой за, кой против. Според мен всичко това, което ни обединява, трябва да се приема. А символа на България, мисля, че няма нужда да се коментира. Традициите особено сближават и хората. Хората. И хората, да. Мислите ли, че в момента българите обичат да играят хора? Или са позабравили? Безкрайно много. Аз също обожавам, обаче са Безкрайно толкова много. трудни. Момичета, откъде сте първо? Ние сме от София, От София? но живеем в Норвегия. Но живеете в Норвегия! Родени в Норвегия също. Родени в Норвегия. Искам да стисна ръка, че сте ги довели тук, защото съм сигурна, че това е пазене на българския дух, което много ми харесва. Сега, и двете сте много приятно облечени. Кажете, знаете ли историята за шевиците? Подробности не знам. Я да питаме тук. Аз поне знам, че се влага много смисъл в шевиците и че тези, които са ги шили, когато примерно са искали дома да бъде здрав, и тогава са ще шили различни шевици. Гордост да носим носи и да може да сме в Рожен и да видим всички тези хора да носят носи от цяла България. Това е наистина страхотно за нас да го видим. Момичета, не знам дали сте запознати, обаче този пилон, който е 111 метра, имаше много дебати относно него. Имаше част от народа, които казаха, че са против, част казаха за. Вие за или против сте? Определено за, защото е страхотен. Това си е инициатива. Всички искат, нали, да участват в това, защо тогава да не го вдигнат. Абсолютно. Това прави ли ни повече българи? За да имаме дълъг пилон? Може би. Ами виждаме се от по-далече. Един вид. Определено. Добре, момичета, вие искате ли да се върнете в България? Зависи. Много бих искала, макар че сме израснали с българското, ние също сме си родени в чужбина и там сме си свикнали, за съжаление. Но пак ще си държиме българското и ще си радваме на това. Я елскир България велди мия! Здравей, как се казваш? Николай се казвам. Ива съм аз, изключително ми е приятно, много се радвам, че се виждаме тук. Аз между другото много обичам чевермета. Въпреки че нямам чевермета, обаче като видя има... Как ги обичаш тогава? Обичам да ги гледам. Нали, красиви са. Кажи, каква е тайната на доброто чеверме? Майсторлък си е. Майсторлък си е. Много работи има, но просто има си тънкости, които трябва с времето се усъвършенстват. Бобче, да хапнем вече, бе. Нали си на диета? Абе, ела да ядем по-едно кебабче, не да му занимай с глупости. Една дроп сарма искам аз.
Между другото, тя има и музикално оформление. Тя почва, покажи на тия хора. Така. И вече можеш да си я вземеш. Да ни нараниш следващата. Ето така, нали? Да. Чакай да не направя някоя беля. Оп! Колко си добра. Ема страхотна съм просто. Добре. Значи според мен се справи перфектно, ти си объркала си професията. Това е за тебе. Избъркала съм вече не съм водещ. Аз ще имам 2 кебабчета и салатка. Диетично. Нали, Поби? Може. И ти искаш кебабчета. Значи 3 ще сложим. За повече кебабчета Ивка Бебе и Welcome to Bulgaria. И Жана. Чакай, виж. Значи вкусните гозби на Жана и Петър, със сигурност. Ай сега отиваме да ги опозотворим. Да те питам по същество, идвам при господина след малко. Идвам ей сега. Кажи сега, за или против трибагерника да е на 111 метра, защото имаше големи дебати. Ниско е, според мен е много ниско. Трябваше по-нависоко, нали? Най-малко като тия мелниците където. Да. Като мелниците. Явка! Аз съм тук и правя интервю в момента. Явка много е красива, яла да видиш къде си, ти си близко. Се взимам се, вече мога и аз да падна вече. Взеха ме! Вече и аз мога да падна. Падна в борба! 40 кила ракия. Дай да пробвам да я дигна. Дай да пробвам, дай. Чакай. Добре, аз между другото толкова в дискотеки не съм отигнала. Сега, изглеждаш страхотно. Как се казваш? Мария. Много ми е приятно, Ива съм аз. Радвам се, че е такова младо, много е хубаво, нали? Ето имаме. Бяла роза край, аз трябва да играя. Шегувам се. След малко. Кажи ми сега, какво те накара да се облечеш по този готин начин? Традиционен. Тази носия всъщност е сватбената носия на моята прабаба, която също се е казвала Мария. Носията е армънска. Състои се от изключително много части, като акцент са чорапите, ако може да забележите, имат сарма вплетена в тях, има по престилката и ето тук ръкавите, които са ръкавели всъщност. Те са много красиво изработени и всъщност това е сватбена армънска носия. Моята прабаба Мария се е омъжила в нея. Кажи ми сега за Рожен, за първа година ли си тук? Ами не, всъщност доста години преди да прекратят съборът сме идвали и всъщност винаги сме се обличали в носи, защото целта е да запазим традициите, да ги предадем. Да, фолклора се променя, с всяко поколение се изменя, но важното е, че сърцето ти остава в него. Ами аз не мисля, че българщината се измерва в пилони, предмети и така нататък. Да, знамето е важно, да, то е символ на национална гордост. И по всякакъв начин можем да се отъждествим с него, но не смятам, че би трябвало да е чак такава драма. Не е драма, на тебе харесва ли? Ами, да. Кое смутява най-много българина според тебе? Софрата или традициите? Ами и двете. Смятам, че всяко нещо има някаква част от цялото. Смятам, че софрата е място, когато може да седнат хората, да си поговорят, да си разкажат за деня, да си обсъдят живота, какво им се е случило и да споделят. То, нали, това е и традицията е за споделяне, и софрата е за споделяне, така че и двете. Значи споделените хора са щастливи хора, така че да, пожелай нещо на нашите хора, които ни гледат тук. Ами, пожелавам на всички да бъдат здрави, това е най-важно. Айде, да. Казвам се Стоян Димитров Гичто от село Иваново, Русенско. Ние сме дошли тук на тая красива поляна. Един път казва ми да живее България. Пожелавам на всичките много любов и пак любов. 100 години да сме така. Ще бъде 100 години да сме, после ще бъдем все така. Сега ще ви изпея една песен. Ще ви кажа коя. Малко е по-тежичка песента. Писнали ме гайди кавали, млад Стоян ми цай за жени. Аз той чудо не може да претърпя, зато и съм дошъл на кара, кахари да си разтруша. Ако има
фирма като аз тели да ми направят някои си работи Да. и не в списание там да кажа и да изпия Караджа дума и там ще обера точките. Ще обереш точките. Да, твоята песен после на монтажа аз ще анализирам, защото тя 12 минути трябва да... прави анализ. Имаше още един куплет, когато отива сварва и майка си на чешмата. 10 10 секунди. И тогава се отива и вика, значи тя се хвърля върху него и цялата сватба смаяла. И казала, я ще пийте сватбари. Сватбата е Иванова, а булката е на Стоян Гичето от Иваново. Ти си голяма работа. Само по челото. Айде, добре. Не те Ето. познавам. Снимай на. Някой Иванов да се пръскат от тях. Да, така. Дошли три луди млади момчиня, три луди приятели. Дечица сладки. Кажете някоя българска песен, която така много ви грава и веки. Стара планина. Я ти? Дядовите добри пецнахи. Ще може да ми изпеете нещо за мене? Ами аз мога, защото съм народна певица. Така ли? Народна певица ли си? Да. Добре, дай сега, искам нещо да ми изпееш. Ти, щом си народна певица, ще се справиш, нали? Да. Айде, ето ти микрофона, дай ми требагреника. Дядовите добри ви песнахи, прати ги дядо добри да жанат. Жълто ми просто край пътя на кръсто пътя. Жълто ми просто край пътя на кръсто пътя. Ай ги, дядовите добри ви песнахи. Ай ги, те били много работни. Браво, бе! Страхотна си! Много ти благодаря. Как се казваш? Поли. Поли? Страхотна си! Ние с Поли ви оставаме. Вие последите Welcome to Bulgaria. И естествено обичате родината си, защото родината е нещо, което завинаги ще стане в нашите сърца. Чао!